Вече по-добре. Добър ден! Много се радвам, че съм тук при вас. Първо да се представя, казвам се Иван Звездев. Имам завършен 8-ми клас. Християнин, обичам България, шопската салата и музиката. Така, дойдох с правителствени авиоотряд. Всичко е същото като преди. Така де, в крайна сметка самолет е за народа. Ще се постарая да изфиря едно специално парче, болеро или болеро. И двата изказа са правилни, защото тук край морето е най-хубавото за мен село, в Приморска Добруджа. Наистина песента е много актуална и ще ви разкажа, в нея се пее следното, кратък, но много стойностен текст. Целувай ме много, сякаш тази вечер ще е последна. Страхувам се да не те загубя, представи си, че утре може да ме няма, затова целувай ме. Кой е написал тези думи? Една мексиканска певица, Консуело Веласкес, през 1940 година. Тя е написала песента, защото е чувала, че да се целуваше магия, че е нещо вълшебно и те отвежда в рая. Тя никога преди това не се е целувала. И затова е написала тази мелодия. Не случайен е факта, че тя е изпълнявана от над 90 изпълнители по света. Като започнем от Beatles, Пол Маккартни написал Yesterday, популярната песен, вдъхновен от Бесен Емучо, Андрея Бочели, Йорданка Христова, Елвис Пресли, всички те са пяли тази песен. И сега Иван Звезда ще се опита, 92-я. Само че в солова версия аз слушам фънки, който казва, който не може да пее под душа, ако не прече на останете. Така че няма да пее, само ще свиря. Сега, само да си построя любимия саксофон. Специален показ за госпожа Катранджиева и господин Катранджиев, организаторите на този чудесен фестивал, който трябва да пребъде. Ще вложа цялото си сърце. Моля, музика. Още увеличи цветите.
Благодаря. Ами, надморската височина се оказва значение, той е много чувствителен този инструмент. Не случайно малцина се осмеляват да свирят на сопран, защото по принцип малко фалшив инструмент, но пък за това изпълнение той е с най-нежния тембър. И така, сбъркахме, ама беше от сърце и това беше моето изпълнение. Благодаря. Обичам ви, Крапец! Довиждане от мен!